Новини има, вие ги знаете. Бих желал с вас да коментираме някои теми, които са важни за региона. Случват се нещата. Може би аз този път ще бъда по-кратък. Да ви дам възможност на вас да поговорим по теми, които и вас ви интересуват. Съответно, чрез вас всички живеещи на територията на Видинска област, защото нещата, които се случват, са в категорията на добрите новини, което за медиите не е най-благодатната почва за работа, но се надявам все повече добрите новини да стават преобладаващи, така че нека да успокояваме хората, че нещата се подобряват като условия на живота в нашия край, в нашата област. Аз ще започна съвсем кратичко с една молба към вас, информация, която е вече достатъчно известна, достатъчно коментирана в подробности, но понеже наближава един крайен срок, 3 юли, бих желал чрез вас да активираме една по-мощна кампания за информиране на живеещите в Видинска област и съседните области, на нас основно младежи. Знаете, че преди няколко седмици, в средата на май месец, областният управител подписа в Русе с Техническия университет един договор, на базата на който тази есен имаме шанс да стартираме редовно обучение на студенти в Видин. Това е изключителен шанс за града ни. Аз лично го оценявам като нещо, което е перспективно и значимо за десетилетия напред, защото този факт, ако го реализираме ние, ако успеем да стартираме успешно тази идея и да я развием в бъдеще, е толкова значимо, колкото няколко икономически предприятия, включително и моста, не могат да ни дадат като шанс. И искам само да припомна, без да си приписваме заслуги и да делим почести и глави, че специално Техническия университет инициативата стартира преди повече от 5 години. Дори при първото правителство на Борисов бяхме стигнали до един етап, в който бяхме подготвили документация, учебни програми, сграден фонд. Трябваше да се реализира. Случиха се нещата така, че първото правителство на ГЕРБ, ръководено от Бойко Борисов, подаде оставка и идеята пропадна. Сега я възобновяваме. Надявам се и чрез вас, и това ми е основната молба и основната тема на днешната пресконференция, надявам се, че и чрез вас тази идея да достигне до всичките видински, не само випускници, а до всичките видински деца и по-възрастни хора, които желаят да се завършат образованието качествено, да получат добра диплома с актуални специалности и с значително снижени разходи. Защото знаете, че тогава, когато се учи в родното населено място, тогава разходите по образованието са неколкократно по-малки. Специалните са ви известни. Надявам се чрез вас да стигнат до всеки човек, който желая да се обучава. И нарочно наблегнах, че не само за випуска 2016 година от Видинска област, това касае всички, които искат да учат висше образование. Знаете, че по нашия закон за висшето образование няма горна граница на възрастта, така че всеки гражданин, който желая да се запише за редовна форма, която е основната, имаме и дистанционно обучение, но редовната форма нас не е интересна. До 3 юли трябва да наберем поне по списък 100 кандидати, които бихте желали да се обучават в редовна форма на обучение в Видин. Кметът на общината, заедно с останалите кметове, аз съм говорил почти с всички кметове общински във Видинска област, са информирани подробно. Специално кмета на община Видин, инженер Ценков, изключително активно работи в тази посока. Правят се съвещания, благодаря на всички директори на училища, така че надявам се и чрез вас да популяризираме тази идея. Останаха около 3 седмици до крайния срок. Моля ви да ни съдействате. Друго
Бих споменал няколко думи за поредните поправки, които на първо четене приехме вече. Сега са процедурно обсъждане и второ четене в парламента за изборния кодекс. Защо се налага това нещо? Това е най-сложният политически закон на всяка държава, включително и на България. При така конфигурираното Народно събрание, 43-то, непрекъснато се търси баланс между политическите сили, така че този закон да бъде приет с максимален консенсус, т.е. да има подкрепата не само на тези, които са в управлението на държавата, пак че е максимален брой от останалите. Получаваме тази подкрепа. Специално за нас тук, това, което хората трябва да знаят, е, че евентуално, ако премине и текста на второ четене, населените места, които са до сега в предишния вариант, беше 400 човека, сега ще опитаме да го свалим на 350 човека населени места, да директно да избират кмет. Идеята е ясна на този текст, да може хората да първо да имат по-богат избор, да предлагат качествени хора за управленци на населените си места и второто да се опитаме и в населени места, които са с кметове, да правим политики, а не да действаме по родови или по някакви етнически или приятелски принципи. В тази връзка съболезнование на семейството на кмета на Капитановци, знаете, той внезапно почина. Факта, че е втори мандат кмет от ГЕРБ е без значение, загубихме един добър човек, мир на праха му. Там процедурата по закон е ясна, тя не се променя. Очакваме президента да излезе с указ. Знаете, 6 месеца е срока, кога ще бъдат произведени частични извънредни избори, за да бъде избран нов кмет на населеното място. Отново изказвам съболезнование на семейството. Загубихме един добър човек, един добър мой приятел. Бих искал да коментирам и един скандал, който възникна миналата седмица. Това е с програмата за развитие на селските региони. Тази информация също едва дали е някаква новина за вас, дори мисля, че и за никой, в който се информира и който проявява и минимално желание да се информира за нещата, които текат в държавата ни. Отново казвам нещо, което е факт. Няма спрени пари, няма спрени 1 милиард и 100 милиона. Има по две от нещите допълнителни проверки, но това не означава, че парите ще бъдат спрени или че има някакво специално отношение към програмата от страна на европейските институции. И това не е моя информация, не е информация на министъра на земеделието, госпожа Танева. Не е вътрешна наша информация, някаква пропаганда. Това беше опровергано от първоначално и то часове, след като лидерката на БСП поднесе тази откровена лъжа. Беше опровергано от говорителя на Европейската комисия, след това и от заинтересованите комисари, така че тук казус няма. Съобщавам го, защото както и министър Танева си изрази миналата седмица в Монтана, такава информация може да срине бранша, може да срине и пазар. Защото тук става въпрос за огромно количество пари, дори и да не е вярно, ако бъде опровергана, и борси, и пазари, и всичко може да отиде по дяволите, с извинение за израза. Затова, макар че някои нови партийни лидери се опитват да се налагат в политическото пространство, едва дали лоша новина е тази, която може да ги наложи като позитивни и положителни лидери. И още една информация. Приехме и работи закона за публичните финанси и финансовото управление на общините. Това е един термин, който малко говори на обикновените хора, но с него обективирахме 6 критерия, по които обективни критерии, по които всяка община попълва анкетна карта, която желая, разбира се,
попълва анкетна карта по обективни показатели и се получава едно пресяване на общините в посока нужда от помощ от държавата чрез финансовото министерство. От нашата област, Видинска, на тези критерии и фактически за подпомагане обективно в държавата попадат Видинска и Димовска община. Защо се наложи да променяме закона? И до сега държавата е помагала на общините, но сега обективираме нещата така, че чисто прагматично и методически финансовия министър и неговите органи да могат да чрез оздравителни планове да подпомагат общините, така че те да след определен период и след определена финансова помощ да се само регулират и да могат да се оздравяват и да работят самостоятелно така, както е по закона за местната власт и местно самоуправление. Ами това са темите, аз обещах да бъда кратък и наистина съм такъв, които аз бих желал да коментирам. Сега очаквам въпрос от вас. Господин Таша, само един въпрос. Извинявам се на колегите, ако демонстрирам незнание, но какво означава във връзка с Русенския университет? Какво означава обучителен център? Каква квалификационна степен, ако получават тези, които са го завършили? И това крачка ли е към създаването на колеж със седалище адрес Видин на Русенския университет? Да, разбрах въпроса. Точен е, ясен е и е добър въпросът. Не го казвам дипломатично, казвам откровено. Това е първата стъпка за създаване на филиал на Русенския университет и евентуално, ако ние във Видин, и това искам добре да го подчертая отново, ако ние във Видин се справим успешно и успеем да развием този обучителен център в филиал и наберем достатъчно студенти и основно и преподавателски състав след време, дай Боже, искрено се моля на видинчани, на всички нас, и на Господ, разбира се, да ни подкрепи, но той може само да ни подкрепи в нашите добри намерения да създадем собствено висше училище. Бакалавър е и в редовната форма на обучение, бакалавър е и в дистанционното обучение, степента, която ще получават. Студентите, които ще учат тук, на Видинска територия, ще бъдат редовни студенти, ще получават съвсем нормална, както всички останали студенти в Русенския технически университет, диплома за завършена степен бакалавър по петте редовни и едната дистанционна специалност, които евентуално ще стартирам от есен тук. Така че това е по закона за висшето образование, това е формата, която трябва да стартираме. Като се надявам с общите усилия на всички, и политици, и не политици, всички граждани на Видин и на Видинска област да успеем да развием. Тоест, този обучителен център, извинявайте за обстоятелствеността, този обучителен център, ако се наберат необходимите студенти, дай Боже, и аз казвам, той ще бъде със седалище във Видин, да. И записаните се в него студенти ще бъдат обучавани на място във Видин, а не в Русе. Точно така. Имаме вече виждане, част от сградата на професионалната гимназия ще бъде предоставена, да. Чисто технически. Искам да допълна отново, защото виждам, че има интерес и може би недостатъчна яснота по въпроса. Таксата за една година обучение е 560 лева, 280 лева на семестър. Вече няколко общественици, кмета на общината, председателя на Общинския съвет, областния управител са обявили, че поемат една стипендия. Аз тук пред вас не мислех да го споменавам, но виждам, че е интересно. Аз тук пред вас ви казвам, че поемам 3 стипендии на деца за редовно обучение. Така че искаме да подкрепим хората, които имат желание
Такова дете работи в офиса на ГЕРБ в политическа партия Видин. Така че знам, че има такива деца, кадърни, но с недостатъчни възможности, сираци или изпаднали по някакви причини в крайна бедност. Нека да им помогнем редовни студенти на Видинска територия, с редовни преподаватели, с редовни бакалавърски дипломи, които завършат, ще получат от името на Русинския университет. Инфраструктурата, ремонтите. И акцент Димово, разбира се. Димовския булевард е готов. Усилено се работи, вие пътувате и знаете, вече сме на Чубанчоприя. Усилено се работи от двете страни към Димово, от Ружинци към Димово и от Видин към Димово. Единственото, което съжаляваме, че поради изключително огромния обем работа, който беше предвидим, но трудности, които възникват при изпълнение на проектите, надявам се фирмите, които работят, да успеят да се справят с крайния срок, т.е. знаете, че е края на месеца, но при всички положения ние ще имаме изцяло обновен път от Дунав мост 2 до изхода на Видин към Ружинци. И тук искам да кажа нещо, което също е известно. Аз съжалявам, че говорим в Тиран. Това са много болни теми, които вълнуват всеки граждан и всеки гост на нашата област. След като завърши реновирането на пътя Видин-Ружинци, веднага започва, има ли осигурени средствата, 4 милиона и половина или някъде в този порядък, за по същия начин реновиране на пътя от Чар Добри дол до изхода на Видинска област. Не можем сега паралелно да го работим, защото просто няма къде да се движи трафика. Така че това също е интересно и още коментирахме вече тогава, когато обявихме пред вас, че ще стартират тези ремонти. Надявам се, веднага след като съда прецени доклада по ОВОС, който е жален от неправителствени еко, наблягам на думата организации, и кажат, че е добър да започне истинското пътно строителство в Видинска област с магистралата Видин-Ботевград в участъка обход на Димово, Скоме и Бело. Тоест да започне да строим магистралата паралелно с другия тежък участък, който е в зоната Ботевград-Мездра. Така че това са по инфраструктурата. Една също моя идея, тя е и ваша сигурно и на всеки, който е заинтересован от развитието на Видинска област и на нашия регион като цяло, е за да възстановим икономическото и социалното развитие, поне на средното за България, за това да търсим по-високи показатели и критерии за живот на хората. Това е основната ни идея и с висшето образование, и с пътя, и с всичко. Е да направим нашия край достъпен, за да можем да докараме тук и туристи, и бизнесмени. Надявам се, между другото, все още ремонтите текат с пълна сила, но се надявам, ако се направят някакви икономии от финансови средства, от тези ремонти, това е аз. Горе-долу преценявам около 70 км, нямам точна представа, наистина не мога да ви кажа точни километри, защото не е и моя работа, да останалите средства да бъдат пренасочени към другия тежък участък, това е Видин Кула, така че да имаме и един вход на изход още културен, европейски на нашата държава и на нашия край. Нещо друго, колеги, да... Знаете, чудили сте кога ще се открива отсечката вътре в Дио? Ако някой родител извинява се за закъснението. По-ясно, ако ми зададете въпроса, ще ви отговоря по-ясно. Знаете ли кога ще бъде открита отсечката? Не знам.
Ако питате дали премиера ще идва утре тук, може би ще идва. Да, това е. Да, от вчера от София се обърна, че ще идва. Но аз наистина, той знаете, пътува при особени условия, специално премиера Борисов има доста натоварена програма. Но доколкото аз знам, ще идва да инспектира работата. Дали ще открива или няма да открива е лично негова работа. Не мога да ви отговоря наистина от времето. Важно да че има какво да откриваме, защото тези от вас, които са минали през Димово, знаят, че сега Димово изглежда по друг начин. Наистина изглежда по друг начин. Не, че е моята родна община, но това трябваше да се случи. Радвам се, че се случи. Радвам се, че между другото там не знам дали тази информация достигна до вас, освен асфалта, там е направена отдолу канализацията. Да не се реже, да не се копае отново, когато се възстанови проекта. Господин Тошев, една друга коментирана в последните дни тема за оставката, поисканата оставка на директорката на Видинската болница, доктор Дочков. Някакъв коментар, ако може да направите. И ако мога да допълна колежката, вие като народни представители и Десислав като общински съветници, запознати ли сте с новата организация на приемане на пълни болници? Защото само който не е влязал в болница, няма си и на представа какво се случва там. Трябва ли една нова организация да се съгласува с общинските съветници, с болници на директори? Не знам, Пич. На втората част от въпроса, госпожа Данилова, може би си отговори по-добре и по-конкретно, ако въобще може да говори нещо. А на основния въпрос, знаете, че аз като народен представител, т.е. като представляваш избирателите изцяло, не само тези на ГЕРБ, от Видинска област и нашите гости, зададох една поредица от въпроси на министъра на здравеопазването и получих отговори, които дори и тогава не ме удовлетвориха. За съжаление, Видинската болница, за съжаление, защото директорката на болницата е останала, знаете, в сега да имало акционерно събрание, останала се директор на болницата. Казвам го за съжаление, защото болницата е 83%, доколкото са моите информация, е държавна собственост, т.е. основният акционер е държавата. Останалите 17% пропорционално са разпределени между общините в Видинска област, но те по никакъв начин не могат да влияят върху политиката на организации, управление и работа на Видинската болница. Казвам, за съжаление, защото тя е единствената. Добротишката болница е изцяло общинска. Тя е малка и по обем, и по функции, и по възможности. Имам някаква частична информация за работа на Видинската болница последните месеци и години. Искам да ви кажа, че силно се притеснявам, защото първо, когато доктор Дочкова пое управлението на болницата, съотношението между извънболничните дейности и болниците беше 60 към 40 в полза на здравеопазването, т.е. на работата с болни и извършена основната дейност на болницата. Сега е преструктурирана и доколкото аз знам, нека да ме опровергаете, ако не е така и се радвам да не е така, но доколкото знам, над 60% от средствата, които изразходват болницата са за извънболнична дейност, т.е. за нещо, което не е свързано с здравеопазването на хората. От една страна, от друга страна, имам сведения, че качествени специалисти напускат Видинската болница поради факта на ниското заплащане. Все пак те са се заклели при постъпване в лекарската професия, обаче трябва да хранят и семейства и себе си да издържат, и то тези, които имат възможност, напускат болницата, което е може би по-фатално, колкото липсата на средства и липсата на качествено менежиране на болницата, защото виждаме какво се случва, насочват се средства и за няколко месеца или за година се оправят физически нещата, но дейностите не могат да се оправят, защото лекарите са изключително кът в нашия край и трудно се възстановяват дейности. По отношение на втория въпрос, аз нямам информация наистина, не знам, не ми се е налагало. И го казвам със съжаление, аз съм здрав за сега и всеки пожелавам да бъде здрав.
а майка ми, като възрастен човек, има проблеми, води я в София. Не заради това, че част от времето се прекарва в София, а заради това, че получава адекватно обслужване и здравеопазване. За съжаление, това правя аз и не го крия, не ме е срам, защото я спасявам по някакъв път в живота на майка. Ако за госпожа Дочкова е възможно човек с инфаркт или инсулт, който постъпва в болницата с спешната помощ, с линейка и е без роднини и трябва да чака да се чекира и да го намерят документа, е логично, мисля, че е прав да се секи. Това в рамките на златния час, така наречения на златния час. Защото тя е на втора регистратура долу, в която всеки, който постъпва в свежето, трябва да се чекира, независимо какво му е състояние. А ако прецените, можете да зададете още един актуален въпрос на министъра на здравеопазването по отношение на това, че ангиографа, който той резал лентите лично той, по някакви си причини не работи. А там бяха хвърлени някакви милиони безумни. Машината, така, грубо казано, е чисто нова и... Да допълна, Борислав, не може в отделения, които са натоварени на 100%, да има три лежащи легла. Едно свободно. И в това отделение да работят двама пенсионери, един от които е с Паркинсон и може би трябва да се отдаде заслуженото, поради липса на лекари. Не може в... Говоря за едно от малките отделения. Не може един от лекарите на разположение да идва пиян, мъртвешки пиян като Харусар и да се кара на болните, защото не са му дали 10 лева да им извърши някаква манипулация. Което е просто е ужасно. Човек не е нужно да се крие, да се скрити камери, просто трябва да полежи малко на видеката болница, да види за какво става дума. Един има две регистратури с назначение 6 души, които не познават буквите на клавиатурата. Ами аз ще потърся отново, както завижте учебно заведение, реална помощ от вас. Ако утре премиера е на наша територия на Видинска област и ако имате възможност да даде някакъв брифинг или пресконференция, попитайте го, защото ще ми съдействате. Знаете, че аз нямам никакво лично отношение нито към предстоящи ръководства. Аз единственото, което правя, както и във всички останали области, е да търся най-доброто за видинчани, които са ми избрали за народен представител. По отношение на вашата проекта, господин Борисов, подготвил съм серия въпроси отново за Видинска болница, не само това, което е на повърхността. Господин Тошев, извинявайте, че ви прекъсвам, но от 5 години се говори за инвазивна кардиология във Видин. Попречихме, но ние хора, престъпници ли са, не знам, нито ги знам, нито ги знам, не ме интересува. Нещо, което го беха изградили, на мястото на това, според Дочкова и тогавашния министър Андреева, мисля, че се казваше една еднодневка, здравния министър в предишното правителство на Орешарски, ще имаме държавна кардиология. Ние там, понеже са, не знам какви си, и ще имаме държавна кардиология. Ни частна, ни държавна кардиология. И това е много хубав пример, който го давате. Вие, че карате майка си в София. Ама колко хора от жители на нашата област имат финансовата възможност? Разбирам от това. И това е геноцид. Разбирам това. Ще ви дам един пример, само може да не ме питайте за имена. Реален е. Не ме питайте за имена, защото става въпрос за хора, физически лица, които не съм искал разрешение да ги цитирам. Обадиха ми сега в сряда мои роднини, той Борислав ги познава, с диабет мъжа отива в болницата, правят му една коригираща операция на крака.